Здравейте! Здравейте! Пак сме на път. Евентуално гледате това видео в неделя, ако гледате Лора, защото времето е било с нас и сме успели да направим някакъв запис. Да. Времето е нестабилно, прогнозата не е благоприятна, но пък изглежда хубаво. Да, даваха студено ветровито, ние се навлякохме, сега ни е горещо. Ох, тук колко е красиво, я да погледаме вънка. Видяхте тези скали, които видяхте в далечината, са скалите на Маджарово. Ние очевидно не отиваме към Маджарово, отиваме близо, но не е до Маджарово. Много близо до река Арда, но малко по-нагоре. Да. И знаеш какво се сетих? Не, днес да. Точно си мислих, защото казвам на Петър, че искам в това видео, тъй като не са много обектите, които сме си набелязали. И не се иска така малко да ви разкажем за някакви интересни неща в миналото, които тук в района не са ни се случвали. Да. И точно зато си мислих е за този път, е тук каква мъгла сме окарали. И да, спомням си аз, една сутрин отивахме да подхранваме лешоади над Студен кладенец. Дали или карахме туристи с нас? Имаше туристи с нас, но те бяха в... Не, в нашата кола бяха. Или зад нас караха, май. Къднеш имаше зад нас с каравана, май бяха зад нещо такова, да. Зад нас караха и ние караха отпред, мисля, че. А един път май сме идвали сами, ама защо толкова рано? Абе, имаше мъгли, защото язовира тук явно е предпоставка за мъгли. Ужасна мъгла, нищо не се виждаше, нищо и... Няма осе валения напред. Точно това ми беше идея. Да, няма освен един асфалт, друго нямате, нали, банкета отстрани. Ама ти не го виждаш, това е толкова гъста мъгла, че не виждаш асфалт. Това ми е идеята, защото когато има бяла линия, ти нали, когато е мъгла, правилото е гледаш бялата линия. Нали, и така насочваш пъти, обаче като няма бяла линия, ти въобще не знаеш къде има завой, къде нали, караш. Беше много така незабравим момент. Пътувахме час и половина. Да. Там сигурно са 40 км, час и половина. Най-вероятно по-бавно. Ти момента пътуваш 40 пъти за завой. Да. Така че тогава с 20 сигурно сме били. И друг път така не се беше случил, когато бяхме в Широкалка. Да, Пампорово. Да, вечер. Решихме от Смолен да се качим през Пампорово, за да няма толкова сняг. Но има заболя зъба. И когато сте нали, в такова място, което няма аптека, село или нали, някъде... Да, село да кажем. Кое сте в село, когато няма аптека или пък... И така, трябваше да отидем до Смолен, който е на 40 минути за един аулин и да се върна. Но и двата пътя има един път, който е през стойките, от другия път е през Пампорово, беше... Превала, тъй като е по-висок прохода, имаше много сняг. Между другото, това е училищния автобус на Маджаровското училище. После ще ви кажем и за него. Да. Превал имаше много сняг, решихме тогава да не рискуваме през снега, решихме през Пампорово, защото там заради... Ни отидахме през стойките. Имаше мъгла, да, обаче имаше и сняг. И се върнаме през Пампорово, където мъглата беше, дето ви като слопата да ръзниш. Абе, направо с нож като ръзниш и тя ужас се ръзниш. Ужас, обаче там имаше осева линия и бяхме няколко коли, ама имаше и сняг също. На първата кола беше най-трудно, тя не виждаха почти нищо, ние вече по фаровете си карахме. Да. Аз защото скоро пътувала в мъгла, не може да се сравни с тия две наши преживявания. Да. Тук и там. Да кажем за училищния автобус тук. Да. Този училищен автобус забира учениците, които учат в училището в Маджаро. Вие видяхте къде бяха скалите в Маджаро, видяхте и нали сега колко сме на някакъв разстояние. Да, той забира деца от тези села тук наоколо, които са наоколо 30 км може би. Може и повече. Но и някои други села, които по права линия са близко до Маджарово, но няма път. Да, да. Така че някои от децата пътуват 40 км, за да стигнат до училище. Стават сигурно час и половина по-рано, за да хванат рейса, за да отидат на училище, защото няма друго училище в района. Такава държавна политика имаме. Последното видео, което бяхме в Гърция, Петър ви беше показал тамошното училище и беше казал, ето тук нали, има училище, макар че малко кръче и макар че Кермотир беше близо. Ксанти. Да, Ксанти е близо и някой от вас ми беше казал, че там политиката има ли едно дете, има учител, има училище. Докато тук, когато в радиус от, ако не се лъжа, 40 км, няма друго учебно заведение. Дори да има малък брой ученици, училището се
нарича, нали, минава под, под такъв режим на защитено училище. Тоест, той работи при нерентабилно, нали, състояние. Абсолютно, да. Тоест, може да има клас с 8 деца. Смесени паралелки да, също? Да, смесени паралелки. Примерно 7-8 клас са заедно в, в една паралелка и в един час. И кара часовете заедно? Да. Ние тук, докато сме били в Маджаро, беше точно така. Имаше класове с 8 човека, това беше 8 клас. Да. Имаше смесени паралелки, точно 7 и 8 клас заедно. И трети и четвърти аз преподавах. И трети и четвърти бяха заедно, и другите бяха намален под 10-12 деца. И в един час ти преподаваш, примерно, урока по биология на 7 клас и преподаваш урока по биология на 8 клас. Ако питате как става, ми така, тези в 7 клас научават урока и на, и на 8 клас. Да, защото да. Не, 20 минути на едните, 20 минути другите, но, но ние го правихме заедно. Нали. Едните учат и на другия, правят общи упражнения. Интересно, от една страна за децата не мога да кажа, че е лошо. Даже напротив, защото когато е паралелката с 10-12 деца, ти имаш възможност на всяко дете да отделиш нужното внимание. Точно това е предимството, да. Да, аз не вярвам, че в града, където са, примерно, аз помня първи клас, от първи до четвърти бяхме 31 деца. И ние бяхме 30, да. 30 деца? Кой по-напред ти да... Даже си умират месеци, докато запомнят имената на всички. Еми, за това едно време учителите, голяма част... Не, да не казвам, да не слагам етикети, но поне по мое време си спомням, че много учители идваха и спяваха си урока. И нямаше обратната връзка от учениците. Да, да, да. Обратната да. Връзка са контролните, където да. Вече е късно. Ако ученика да. Не е научил нищо, вече е късно. И ето там стават такива големи разлики в едно детенце да има 6, едно детенце да има слаба оценка. Не защото то не може, а защото учителя няма възможност при 30 деца да му отдели в часа време и да запълни тези знания и тези нали, пропуски или не, нещо, което не е разбрало за часа. Но да се върнем нали, към Маджаро, към децата, аз продължавам да се възхищавам и тогава го правих как тези деца по 40 км стават толкова рано, пътуват, за да отидат на училище и имаха невероятен респект, не е думата, която търся, невероятно уважение към, уважение, да, да. Към институцията, училище и учител. Каквато в града не съм виждала да имат. И между другото, страшно скромни възпитани деца. Просто те живеят в един свят, който е много по-различен от света, в който ние живеем. Техните родители, огромна част от тях са дървари или път се занимават с земеделие, с животновътство. Огромна част от тях нямат възможност, както езикова, така и грамотна, дори да им помагат нали, с уроците или вкъщи. Дори не знам доколко успяват с грижите за тях, защото те са многодетни родители и имат по много дечица, които един на друг се гледат. И това са уникални деца, които имат нуждата да бъдат подкрепени и да има училища за тях и да има грамотни учители за тях. Не просто някой, защото няма там учител, хайде, той ще го вземе. Повечето от тези деца осъзнаваха, че ако искат да имат някакъв просперитет, те трябва да са образовани. Да. И знаете ли какъв беше процентът от деца, които след 12-ти клас записаха висше образование? От всички завършващи, два, да кажем, трима максимум. Да. Да, обаче това пък е един клас, нали, защото той завършва един клас, не е цял випуск, той е да, само да, един 12. Само един клас, и двама, максимум трима, защото това са скромни деца на скромни родители, които са видели само този свят. Ето за това беше една от причината да почнем тези записи, които вие гледате в момента, за да ви разкажем за този свят в 21 век в България, защото нали, масово, нали, по-голяма част от населението в страната не живее в големите градове и не познава примерно едно айше от село, кое село, да кажем, Красино, да, което да. Става в 6, издоява козите, паща в 7 рейса, за да отиде в съседното училище и да се учи на език различен от майчиния език. За тях това е трудно, но не е невъзможно. И между другото има деца, които показват много добри резултати и много добре се учат. Или Маринчо, който, който живееше с родителите си в гората, където те работиха в една база производствена. Който хореше 3 км пеша, за да хване автобуса. Да.
и с автобуса да пътува до Маджарово, идваше с удоволствие на училище, да. Изкарваше отлични оценки. Изключително кадърно момче, просто, както казват, природно, интелигентно надарено, нали, всичко му се случва, така, не, как се казва, всичко му вървеше. Нали? Всичко му вървеше, от ръки, но не само от ръки. И пътя му минаваше, за да хвани рейса, защото, нали, то е в гората, пътя му минаваше през гробището на селото. Така че да не си оплакваме, че е паднал сняг и не може, и детето ще не са намокрили краката, докато стигне да учиш. А Марин ходеше с братовчет си, точно, да, който беше в трети клас. Марин беше в осми клас, точно, да, беше в трети клас. Да, да. Страхотни деца. Дано някой път пак се видим с тях, така някак си. Марин вече има детенце, сигурно е колкото Дими. Да се живи и здрави. Да, интересна тема стана, но да ви покажем вънка къде се намираме, на стената на язовир Студен Горе. Много е хубаво навънка, защото е вече есенно, прошарени са листата. Каква резка промяна от едната дина в другата. Много резко, между другото, бяха доста големи горещини в края на август, началото на септември. И сега, ти говори за темата, но и няма, времето е рязко. Няма значение, да, и времето е рязко. Е, това е много красиво място. Видя обаче те сиви чапли летяха точно покрай колата. Село Рабово е това. Да. Ако се спомните река, видеото ни, когато бяхме на гости на Петко от къща за гостите Павицата, бяха точно тук. Това е видео бил, защото ние много често идваме тук и синия така роден край. Аз забравих даже почти да казвам. А, къде отиваме днеска? Точно така, най-важното. Да, къде имаме идея да ви заведем днес, защото пътя е черен, времето така... Променливо, да кажем, динамично. Променливо е, динамично е. Не знаеш ли? Да. Няма да стане за дрон, пък ни идеята не беше... Ами не е задължително. Ако вятъра не е толкова силен до 40 км в час, мисля, че може. В момента не виждам да има вятър. Защо го казвам това? Защото мястото, в което искаме да ви заведем, е една много интересна, причудлива скала. Да ви покажем не по-скоро. Ще ви заведем на място, където уж приказките са сладки, но дали е така, много се съмнявам. Ще видите защо. Но скала е меко казано, това си е мегалит. Да. Скалище. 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 Има и такова село някъде скалище. Има и скалина. Скалина има най-интересна скална гробница, трябва да отидем. Да. Та, но това скалище, което тиме, то се намира тук някъде. Белите масиви, които ги виждате в продължението. Напред да кажем. Да видим го са. Днеска всички бързат и всички карат мебели. Да. А тук още гледат тютюн. Да, явно не са го обрали. Да. Ами климата тук се запазва топло по-късно. Може би реколтото е по-дълга. Не само хората, защото ние сме си говорили с местните и те казват вече, ние не го изкупуват, много е ниска цената. Иначе знам, че това е едно от препитанията, било на времето голямо, сега по-малко. Гледате, затова се очулих, че има тютюн. Ей, там също има тютюн. Както казахме, всички бързат днеска. Да, както каза, бусове са и бързат. Да, това е село Поточница. Да, белите скали, които видяхте отзаде, местност, която се нарича Кашбою, което идея се някакво означава. Да. Но са боровикови, дори са зеолитени според мен. Зеолитени са. Те са вулканични скали, които са отложени като вулканична пепел.
И всъщност част от тях са реолити, но повечето са зеолити. Да, на тях сме намерили дори такива милички каменени, да. Но комплекса е много стар, тук теме има някакви, да кажем, оформени от аркан в много далечното минало скали. Като, например, една гробница, много интересна, да, която също е леко изветрена от времето. Да. Те водят гробницата на село Пчелари. Всъщност това ми беше една от идеите да ви разкажем защо ви водим тук, защо ви говорим за гробниците. Когато сме живели в района на Маджаро, да кажем преди 7-8 години, беше много нашумяла една тенденция. Тук имаше като търсачи на ниши, като търсачи на тракийски култови места. Да. Имаше се така хора, които още продължават дори голяма част от тях, да си ходят и дори нещо като карта, защото тук района изобилства от тракийски останки. И беше като ние състезания, една така приятна тръпка, ти да намериш нещо, което другите... Нали... И да споделиш останалите, да, и те да си кажат, ей, там не съм хорил, я ще отида. Да, точно за това и водим на тази скала, защото е на баба възрастнем. Прибират се дръвцата. Да, тук възрастните хора си работят до старини страни, особено жени. Затова ви водим на това място, тъй като по това време ние бяхме едни от първите хора, които го бяха посетили. Не знам откъде бяхме разбрали за него. Едно пресичащо куче му отпред. Беше много така впечатляващо, още много впечатляващо. После доста хора го посетиха, но мястото не е лесно достъпно, т.е. има черен път. Не малко. Той не е само черния път, проблема е, че до самата скала... Няма как да стигнеш. Той е такъв склон. Пеша няма пътека, има разни козички, пътечки, но там е само за добре подготвени хора, а не за семейство с деца, така че... От съседния... не, че не сме семейство с деца, така че... От съседния склон ще бъдем. Да, това ни е било така като... Не знам като паза ли какво, че само да отиш една скала да видиш малко като туристи, голяма част от туристите, които са чужденците, които сме посещавали тук, чек това пеленци го видях много си хора. И с скалите така не харесваме, чек тази скала видях много си хора. Разглеждаме какво има наоколо, махалите, разговорите с хората, самата природа, нали, колко е красива. То затова ви водим тук, не само заради чек скалата им видяхте, а за да видите и махалата и дано пък да срещнем някои от нейните обитатели. Абсолютно. Всяко едно пътуване е едно отделно преживяване и 5 пъти да отидеш на едно място ще бъдат 5 различни преживявания, така че... Да, ние много пъти сме повтаряли местата. Да. Просто винаги има някаква нова тръпка, особено на такива хубави места. Като се замисли на безводно, колко пъти сме ходили само. Да, мен пак не заговори сега, наистина. Есен е много красиво там. Ако имате възможност, ходете по Боровица, много е хубаво там. Много сърнели има. Да. Имал целодневна детска градина, тук има табела Падало. За Падало. Падало е горе, където са водопарите. Тук има каручка. Да, виски интересни метални губи. Ние малко се едно за първ път идваме тук. Пуснахме за GPS-а, защото не сме идвали от години. И много сме впечатлени от място. После ще се разходим това Морянци ли? На Морянци махала. Да. Красино трябва да е по-нагоре към Тушанден. И на там по-скоро някъде. А то имаше ли табела? Нали видяхте, имаше един човек тук? Сипваше си нещо за пиване. Ето го нашия път. Пътя свърши, значи сме на прав път. Трябва да сме напред. Силно сме, няма че сме напред. Наляво няма как да сме.
сега виждам един връх точно пред нас и се спомням, че преди години гледах в сайта Bulgarian Castles. Това е сайт, в който са картирани българските крепости с местоположение. Спомням се, че там гледах, че този връх се води някаква средновековна крепост. Може би не, по-скоро тракийска крепост. 5-6 век. Никога не сме се качвали там. Знам, че трябва да ви го покажа, но влязохме в гората, след малко ще го видим. Сега ще се появим. Да. Едно бързо включване. Както се казва и тук хора живеят. Точно тази къща. По тия чукари, 5 човека пише, че има при последно преброяване. То пет къщи не се виждат, а има 5 човек. Виждам един стар москвич, че там сигурно не е в движение, но там, но се чури, там е един човек. Как минават по топът? Ей, сега ще видите пътя. Горе може да хвърлим малко камъни, как, но... Както казва Петър, остри и неприятни камъни. Иначе тук пак горе долу бил. Стръмничко, да. Неприятно, но ще го изкачим после. Това офро предаване въобще не ни правете да. Като нас. А колата ни изобщо не е за офро, но да кажем, че за тук става. Да, но пътя нещо е... Много голям бълбък, да. Ние дори се чудиме с коя кола сме идвали, защото доста коли сме сменили в тези години. Сигурно е бил с Паджерото, имаме едно точно Паджеро, единичка, където аз си го карах. Това беше, това е най-хубавата кола. Още първият модел на колата. Да, как казваха, това няма живи роднини. Няма живи роднини, да, той изгни. Да, това беше, само това беше проблема, ръждата, основният проблем. Това път вървят ли? Върви ли са от тук? Не знам. Очевидно да, защото не даваме. Направо. Аз си мисля да не сме бъркали нещо. Етко ще спрем. Ще ме да кажем рисковете и живото предаване, обаче ние не сме живо предаване, обаче си има рискови на предаването. Да. Защото пътя е затворен. Да, има порта пред нас, в същия момент почна да скапва. Да. Пътя... Доста се скапва. Пътя почти няма. Супер забутан, да ни кажа. Аз викам да спрем тук, май ще стане офроуд предаване. Как хубаво заваля. Да. Аз знаеш какво предлагаме, така леко да паркираш и да си хапнем в колата с децата? Да хапнем, но после трябва да го катерим в мокрото. Искаш да тръгваме ли? Ще намокри камъните. Давай да тръгваме. Хайде да изкачим на горничето. Добре, добре. Ами промяна в план. Обаче ще обърна и тук. Да. Искаш ли да сляза да... Ами... Дай да сляза. Може да, сляз. Яко се заваля с големи капки. Нещо намерих. Няколко ами нищо, плачи. Правим да. Отбой тогава. Промяна в плана. Да, и ще видим къде да ходим. Да, ако ходим някъде така. Ако да, ходим някъде. Да вървим да минем лошо час. Само една секунда. Малко искам да спра. О, няма ли много бедно. Важният участък, който трябва да минем, ти стискайте палци. Вижте, точно откъде трябва да заобиключиш, той е най-висок. Да. Бе, доста добре се представя кола. Аз се подценявам между другото понякога. Това има една приказка, така че... Да, по-добре да я подценяваш, да. Да, не, има такава приказка, че важно шофьора, но пък има друга приказка, че колкото повече, нали, мислиш, че колата ти може да се качи, толкова по-далеч идва да те тегли трактор. Да. Така че винаги няколко ном. Бе, не разхождаме славито до тук. Да. Познайте, спря да вали. Спря да вали, видяхме и скалата. Да, наистина пътя е заграден до нея и си казахме, че щом вали няма да пустим дрона, а то както спря да вали и трябва да е една скала, ей там.
Не знам, се унеснява, да. Видите, дали посочвам правилно. До там, като гледам по права линия... Не е далече от тук. 2,5 км да са. 3, най-много. Най-много 3 км да са, мога да отида с дрона до там. Мога, можеш най-малко. Горичката тук е супер интересна. Забелязваш ли нещо? Точно над скалата отзад има село. Това някаква махала нападало, може би. Вероятно е нападало, може да е към сбор нещо, да. Не знам. Това са едни такива махали, дето пак жив човек няма, както тук пак да. Има. Там живеят зубрите. Да, зубрите, става дума животните зубри, европейски бизони. По един проект ги населиха тук. Да, аз викам, ето тук някъде имаше хубава гледка да спрем да обядваме с децата. Mm-hmm. Да правим икендийка. Икендийка е такова следобедно хапване. Преди дрямка. Да, ето тук някъде и ти можеш да пробваш от то спрядаване. Още малко да избистри, да няма капки във въздуха, да, ще го пусне. Да, докато се настаним, нали, и хапнем. Да, да. Да, тъм мъжи. Пък и ти са толкова крутички, нали, деца? Как сте? Кога деца са кротки, значи правят беля. Ямах ни сокче. Малкото чудовищенце. Се улива. Гледа като някоя кученце, което направо беля вкъщи. Пам-пам! Да, докато Петър ви снима отвънка, ей тук отвънка му. Шанка я, се казва скалата, евентуално ако стигнем до нея. Ако не стигнем до нея, ще я видите както направим с лисиците, ще ви пуснем снимки и ще ви разкажем. Може би, ако успее да я снима, ще я видите с дрона и хапваме. Аз чушка бюрек, децата по-малко от кътмите, по-малко от бюрека, по-малко от картофенките имаме. Взимаме с едно магазинче в Хаско по пътя. Да, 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 да. Скалата е била далече за дрона, затова ще видите малко от сградите, които са останали в района. Така малко мога да се изразя, виждам, че има краварник. Няма да може да попитам, за съжаление, малкото хора, които живеят тук, как се живее сред вълци, толкова далеч от цивилизацията, но ще спрем на долното село, защото мен много ме хареса. Сградите бяха уникални, с зеолит направени, много красиви. Там може би ще срещнем някой. А вие сега ще разгледате, ще гледате кадрите от дрона и ще разгледате снимките от Шанкая. Шанкая или Шаханкая е праисторическо мегалитно светилище, което се намира до южната обезлюдена махала Тридолци на село Сладкодум. Представлява конусовиден скален масив, посредата на който се наблюдава кръгъл отвор с множество изсечени трапецовидни ниши по повърхността на скалата. Смятало се, че името на скалата в превод от турски означава почитаната или уважаваната скала, но според жител на махалата, наименованието и на местен турски диалект означава птичата скала. Обектът не е археологически проучван, но през 2015 година му е направено подробно 3D лазерно сканиране, с което да се установят закономерности при изсичането на нишите и да се придобие по-голяма представа за методът на изсичането им от древните траки.
Та му казвам на Петър, че много депресираща ми изглежда детската площадка, обаче виж тук какво пише. Кместо село Морянци. Значи сме в Морянци. Европейското знаме. Просто, за къде бе с европейското знаме? Кой европейско село ти от това бе, Жорис? Ами, май не знам. Европейско село. Тази сграда се хващам на бащия била училището, защото е до детската градина и сега е обор. Но да погледнем по-отблизо. Кръстовището в селото. От тук дойдохме. Една спирка, втора спирка, една улица с една крава. Това там е било фурната по всяка вероятност, това е било магазина. А, тази сграда още търся дали е училище. Ами има чинове, значи и познах. Това е училището. Било е училището. Тук няма какво повече да видим от сламата, така че излизаме да се разходим да видим другите сгради и на детската площадка при децата. Това тук, което се виждат е и тук, и това. Картината е като след земетресение наистина. И онова е и там, ако го забелязвате, това са чинове. Така че тази сграда също е към училището. И прозорците седят, и стъклата им седят. И сега отиваме към градината. Такава катерушка имаше едно време. На Лебеда парка. Да, на Лебеда парка, където съм израснал, имаше така катерушка, беше много хубава. Ето тук висяхме на тези обръчи. Да. Детската градина също е пълна със слама, като училището. Чува се кокомявка. Да. И петел. Между другото, доста сгради има, които се живеят хора. И там има една, две новобоедисани сгради, пред тях вървят овцейно далече, са не знам дали ги виждате и там. Има хора тук определено, има тази къщичка също стегнат към. Не знам тия хора как живеят, защото за разлика от западни Родопи, да кажем, или от някои малко по-високи места, тук е много скалисто, почва почти няма. Е, това е почвата. Септември месец, такава е почвата. Както сме ви казвали, лятото става много горещо. Тук е каманаки, т.е. много трудно ти може да се произведеш храната под формата на зеленчуци и плодове. Айде, плодове, някакви дивачки по-скоро. Не знам за водата как се прави впечатление, че има страшно много кладенци, така че сигурно от кладенец е водата. Те гледат главно животни хората.
Добър ден! Само български. Само български. Мини се. Моля? Добре ли? Добре. Добре се. Благодаря. Аз съм добре. Добре с тебе. Колко човека живеете тук? Хеп се една една. Да. Пет. Повече видяхме. Всичко. Езикови бариери. Тези от вас, които знаят турски, сигурно ще ми кажат какво означаваха думите на жената, но сигурно се живеят повече от 5 човека, защото доста хора видях наистина на това място, има доста. Сега мина един овчар, горе видях двама или трима, след мен имаше един човек преди малко. Така че има хора, аз си намерих смокини. Интересната част, сега това не е от каруца, ако кажа от каруца ще е грешка или може би да е било продължение. Но наистина е много старо. Гумите също Петър трябва да го види, за да каже по-точно какво е било. Значи тази къща е интересна. Стълбите вече са разрушени, но виждам на втория етаж някакви дървени неща. И ще ви покажа отстрани, как се казва, основите на къщата. О, нещо много интересно забелязах. Хайде, ходим да видим заедно. Виждате ли страничните камъни? Има звезда и луна на предпоследния, иначе всички други са ръчно делани с някакви форми геометрични. Обаче това последния е много интересно. Да ги видим тия мишоци, къде е селюшката? Много слушат. Много хубава люка имате. Виж, обаче сменили са дървената част. Да, съм направил. Иначе си е винтич. Мисля, че и такава имахме едно време някъде по града. Имахме в моето село, имаше детска градина и там имаше такава люка. Така. Много, много интересно. Скърцалипка им казват. Защото скърцива при люшкане. Тази е гасирана. Гума ли има тук? Гумата е пясъчна. Кокошки. Йо-йо, видях кокошките в двора. Ние забелязахме новия асфалт. Тук не са много хора. И видяхме, че има една скала с ниша, която се намира много близо тук, ако е скала с ниша, но исках да видя старите къщи. Да правим още една разходка в селото. Йо-йо! Хайде, йо-йо! Не знам дали само аз забелязвам, но тук има скални сечения. А ти видя ли другата? Гледам, мамо, гледам. Нямаме много батерия. Не знам дали се хвана преди малко, но това е някаква малка шарапана. Диди бере орхичета от пътя. Тук има една много хубава къща, сега ще ви покажа. Надявам се някак си малко батерията поне да хвана шарапаните, които видяхте преди малко на земята. Той обикаляше с тротинетката около тя, бях в двора на една къща. И тук има една малка пътечка, която съм сигурен, че отива до една интересна скала. Така че къщата, после скалата. Страхотно. Е много интересно, повечето камъни имат едни странни шупли, такива вулканични.
А тук има кладенец, т.е. нови чапа. Сигурно е към тази къща. Да. Тази къща е много хубава. Вижте само парапета с какви сърца е направен. Кладенец е възстановен, но вътре се личи, че е доста стар. Не е с пръстени, а е изграден с камъни. Беше 1985. Да. Ами тогава е възстановен според мен. Ела да видиш вътре, доста е дълбок. Ами ти не е хубаво да гледаш малко. Не е хубаво да гледаш. Внимателно. Много дълбоко. Много да. Много дълбоко. Айде да ходим да видим сега по пътечката какво ще има. Идай. Много дълбоко. Много дълбоко. Много дълбоко. Виж зеолит. Какъв хубав зеолит. Перфектен зеолит. Да. Тази пътечка е много обещаваща. Виж и моят стълбички, явно тук също има. Виж скалата, дупките. Точно това казвам, че са много шуплести, имат и такива дупки. Много интересни. Мисля, че са естествени, но нищо не се знае. Да. Не си с планинските, няма нищо, мама. Ние сега само до скалата отиваме. Няма да катерим планина. Дай ръчичка. Няма катерим планина. Мамо, там са колоните ми. Тук. Ни тук. Айде. Олиба! Кое, маме? Мама, какво пили? Кое? Скалата? Да. Няма да видим на какво прилича. На интересни гъбки, може би. А, още една има на тати, виж. Тая? На кукулютка, тая на вълк. На вълк? Внимателно. Дупки. Аз виждам възения мост и реката. Виждаш възения мост и реката? Ето ги. По-голямата част от тях със сигурност са естествени, но определено има... Намеса. Има някаква намеса. Браво, мама, така сенина е на място. Елон, това там зад Петър, това е... Това е поточарка, над село Поточница. Да. Това е горното селце, поточарка. Оттам се отива към Стари Чал. Стари Чал е ето там горе. Това са границите на резервата Вълчи дол. Над селото започва големия резерват. А пък долната махала на Стари Чал, ето там долу, където се намира и село Горна Кула. Точно така. Вулкан! Няма да си представя колко се прави. Дири каза, че е видял вулкан. Е, наистина видя вулкан. Няма си представя колко е прав. Да. Цялото това нещо тук е калдера на вулкан. Ние сме също в нея. Затова и скалите са такива като стара застенала лава. Да. Ами това са плиоценски риолити. Плиоцен е динозавр. Ами не ми говори, много е там някъде. Да. Диди? Ей, това беше сега колко е интересно. И тази дърка? Дири, мама, тя май са направени ти да влизаш в тях. Малки тронове. Thank you.
На идване на тук ни се видя, че покрай път има една дупка и си казахме сигурно е скална гробница. Сега я видях отново и вече съм сигурен, че това е скална гробница от ранно-желязната епоха. Буквално на пътя. На 3000 години почти да. Скална гробница покрай пътя. Перфектно запазена. Много често сводовете отгоре им ги чупят. Понякога използват камъка за строеж, понякога просто заради вандалство и манярство, но тази е супер запазена. Тук си личи как има улей, един такъв жлеб, който предпазва водата да не се стича вътре. Явно тя е била запечатана с друга голяма скала отвънка. Много често имат и отдушник отгоре, тази не виждам да има. Я да влезем вътре. Страхотно. Голяма гробна камера. Тук има някакво интересно изсичане, много интересно наистина, с тази дупка и отгоре е отбелязан върха на свода. Ето там също има нещо като малко ложе, в което може би се слагат разни вещи, не съм сигурен. Още една дупка. Страхотна гробница. Често тези гробници имат едно предверие. Я да видим тук дали личи. Тази е била с доста плитко предверие. Ето тук само е отбелязана част от него. Обикновено имат и трапецовидна форма на гробната камера, но тази изненадващо е заоблена. Съвсем близо в района тук, близо до село Джанка, където бяхме на Джушундере, или дерето на мислите, там има подобна скална гробница, но от нея е останало само долната част и повече прилича на шарапана. А тази си е напълно непокътната. Много ми хареса. Я да видим. Тук има още няколко изсичания от нея. Това изглежда да е по-ново. Като сърце. Отгоре също е леко заравнена. Много странни улей над входа. Разходя да видя да няма и втора, защото често такива гробници са били правени в комплекси от поняколко една до друга. Буквално покрай пъти. Даже се вижда от пъти. Ага, ето го предверието. Значи действително имало доста дълго предверие. Тази част тук е била скала, може би, или покрита по някакъв начин. За да има там улей, значи там си е било открито, но... Това предверие, предполагам, не винаги са били закрити предверията, за разлика от гробната камера. Личи си как стига чакия до тук. Тази пръст се е натрупала в последствие. Често след предверието, тук виждам как има скала, има едно изсичане. Често след предверието има още едно помещение и чак тогава е гробната камера. Страхотна находка. Съвсем близо до село Морянци. А сега ще отидем до една друга махала на Морянци, където със сигурност знам, че има още една гробница. Тя е малко недостъпна, но се надявам с дрона да успеем да я видим. Един прекрасен завършък на деня. Това не са нашите момчета. Леко, може да има рибари долу, тати? Камъни никога не трябва да се хвърлят. Това има интерес да хвърлят. В реката или там, диди, както казва, там където няма хора. И където ние на мама кръка. Да, е. Аз се подразбира уж. Уж се подразбира.
Та, добре дошли в черешката на тортата. Я така мога да покажа. Да. Това са скалите при една от махалите на село Морянци. Очевидно не е село Морянци това, което сега ще видим. А това, което бяхме, сега следва да отидем до една махала, мисля, че няколко... Точно до тази махала, над която са скалите тук. Тя се намира много близко, между другото, до Долно Черковище. Да. А в тези скали отгоре, освен трапецовидните ниши, които малко трудно се виждат. Да, наистина, ела. Да. Диди, леко така ще освен трапецовидните ниши, които малко трудно се виждат от следобедното слънце, има естествена пещера, за която казват, че вътре има следи от скална гробница. Не можа да го видя това с дрона, но що му казват? Вие сега ще видите кадрите с дрона, а ние продължаваме да, към последната дестинация за днес, последната махаличка на село Морянци, защото времето напредна, а децата вече имат нужда да се починат малко в колата, защото известно време поиграха тук с камъните. Хайде!
И последна спирка за деня. Детска площадка, село Поточарка, Поточница. Село Поточница, община Крумовград. Имат чудесна детска площадка. Ти ако знаеш какво училище имат и детска градина. Така ли? Да. Тъй като тук пак казвам, наблизо няма друго училище и детска градина, събират децата от, от съседните села. Почнем с това, завършваме с това. Хайде, диди. Сега ще стане шумно. Може би така да завършим с... Едно такова, че да, това е бъдещето, нали? Да задържиш, да успееш да задържиш по някакъв начин младите хора. Младите семейства най-вече. Да. Защото това е бъдещето на едно село, да инвестираш в младите хора, в децата най-вече. Диди, искаш ли да отидем на по-голямата ето там? Виж колко голяма има и там за батковци. Да, искам! Айде, пускай се! Пускам се! Леко! И толкова от нас. Мисля, че достатъчно, че бяхте... Да, достатъчно бяхте с нас този епизод. Благодарим ви, че бяхте с нас, че споделихте пътуването ни. На нас много ни хареса. Поуморихме се. Видяхме интересни места, които ни бяхме посещали много години. Да. Други не можеме да посетим, но така е трябвало. Покарахме пак малко офроуд. Да. И ви чакаме отново следващата седмица. Къде ще ходим и ние не знаем. До нови срещи!